18 отбора са подали заявки за участие в Юго-Источната трета лига през новия сезон. Жребия за шампионата е насрочен за 2 август, а мачовете от първия кръг ще се изиграят на 12. Област Стара Загора ще бъде представена от 4 тима – Верея 2, Розова долина Казанлък, Миньор Раднево и Тунджа Ягода. В групата ще участва и миналогодишният чемпион Загорец Нова Загора, който се отказа от мястото си във втора лига за сметка на Марица Пловдив, който завърши на второ място и взе промоцията във втория ешелон. Останалите отбори са Левски Карлово, Карнобат, Атлети Куклен, Борислав Първомай, Евроколеж Пловдив, Ураган Бояджик, Асеновград, Асеновец Асеновград, Димитровград, Гигант Съединение, Свиленград, Раковски, Арда Кърджали и Сокол Марково.